se, возлюбленные Господа, братья и сестры, духовно радост е днес за градка Золък, за нашата църковна общественост, за нашето църковно общество, защото Казалък се сгледове с архиерейска света литургия в едноименния храм, носещ името на Успението на Пресвятата Майка Божия, Светето благоуханно цвете, както наричат свети апостоли, както я наричат и всички православни християни, тази, която донесе мирът и спасението на човешкия род. Втората Ева, която ни вдъхна дихание за живот, втората, която донесе на всички ни благословение, че Своя единороден си и Господ спасел наш Иисус Христос. Изказвам огромната си благодарност и удовлетворение, че на нашата покана се отзова обичат ни Господа високопреосвещен западно и средноевропейски митрополит Антоний да отслужиме света Божествена литургия в този храм, в град Казанлък, за да може да приполучим благословението на Светия Дух, да получим благословение от мощите на Свети Николай и от частицата на Светия Кръст, които са на поклонение тези два дена в този обичан за мен град. Нека вдъхновени всякога да бъдем, Бог да ни спомага, да ни дарува крепко здраве, духовни сили, благополучно преуспяване в православната ни вяра, ревност да пазим своето християнско единомислие, ревност да пазим своят български Христов и християнски род, защото само Той ще може да бъде и да прибъдна тук, там където са двама или трима събрани в Негово име. И днес ние засветлюваме тази духовна радост, да бъдем заедно в единомислие, да бъдем заедно в молитва, да бъдем заедно в благопреспяване и дай Боже и Бог да помага по молитвите на Майката Божия Казанлък да бъде обдарен с духовна благодат, за да може да се радва на духовно спасение и благополучно преспяване в православната ни вяра. За много и благословени години! Ваше високо преосвещено дело от вижди от Господа за братия и съслужители. Ще възкликнем с думите на Светия Самопевен, цар пророк Давид, който казва колко хубаво и колко приятно е братя да живее едно. Още повече в днешния ден, когато всички празнуваме славното успение на Божията майка, се сподобихте с тази велика благодат, за да предстоим заедно с високо преосвещение Старозагорски митрополит на престола Божи, за да се възрадваме и с една уста и едно сърце да отдадем чест, хвала и поклонение на майката на всички човеци, която прие смирено в потробата си да роди спасителят на всички човеци. Искам да благодаря вседушевно на високо преосвещение Сърбогорски митрополит Киприан за любезната покана и благословение да днешния ден всички да се участваме на тази голяма и велика радост, която е сугуба в днешния ден, защото освен, че прославяме успението на Божията майка, всички ние имаме възможността да се докоснем до тези светини, а именно мощите на светителя Николай Мекин и Белотворец, които специално в престолния град на епархия на Стара Загора пристигнаха в вчерашния ден, за да могат всички вие, всички вярващи в град Казанлък и околностите, да получат насърчение във вярата, за да получат още повече вяра, надежда и любов. Благодаря още веднъж на високо просвещение на Светогорски митрополит. Няма по-голяма радост от тази в родната епархия, в която съм роден, да имам възможността да участвам в нейните радости и в нейните успехи. Благодаря се душевно и нека Божи да благословите.